Здравейте, хора, които ме гледате. Днес ще играя Майнкрафт. Правя поредица на два мода. Тропикрафт и Mock Creatures мод. Добре, сега ще оцелявам. Сигурно тази поредица ще на много пъти. Оцелявам на хард. Добре, ето какво мисля да махна ето това. Ето, ще оцелявам без него. И добре, ето това е едно от Tropicraft мод. Нещо добавя на бамбук. И добре, сега ще го обера всички, защото ще ми трябва. И също много ще ми трябва да потърся него главно, защото той е най-важният вече в играта. Когато се добавиш Tropicraft мод, не са дърветата най-важни, а това е най-важното. Леле, тигър. Не трябва да ходя там. Добре, има една пъйка е там. Не знам кой ще я правя. И лисици. Защо са лисици тук? Добре. Тигъра, няма да го доближавам. Ще се опитам да не ме види. И добре. Сега ще оцелявам така с този мод. И вижте по още един начин как може да се такова. Как може да се оцелява без дървета. Тук. Не знам дали ще е точно без дървета, обаче ето там виждам още бамбук. Още е, че има лисици. Тук може и да му нападна. Не съм ги изучил в Survival мод. Вижте това. Оп, бамбук. Добре, ще я да ги разделя на 4 бамбуците ми, когато вече събера много. А в същото време ще я да потърся и овце. Защото в Mock Creatures мод има абсолютно много животни и рядко ще се намерят. Искам обаче и това да ви покажа, нали? Това е обикновена роза, обаче това е оранжево цвете от новия мод. Взимам го и оранжева боя. Яко, нали? Добре. Или пък да кажем, това не е глухарчето. Това е кан, нали, каквото там се вика. Глухарчето жълто ви дава. Те се цветява и дават боя. Ето това не е розата, както виждате. Ред Анторим, или което е там, и ви дава червено от роза. Имам предвид този ред. Не знам, там също виждам още бамбук. Има голяма вероятност да срещна село. Може и да отида на там. Добре, взимам си бамбука тук. И тръгвам на там, за да проверя какво има. Оттам има още бамбука и да си го обера. Добре, няма да ходя на там. Така. И все пак погладнявам. И добре, виждате, сега ще имам. Обаче нямам достатъчно ананас. Ужас. Ще я да потърся храна. Ананас, супер. Може да съм строг вегетарианец от тази игра. Не ми се вярва много. Има наистина много ананаси. Се остава и да има едно село и направо ще е супер. Аз се бях запътил към онзи бамбуки там, защото ми трябва.
Добре. Дай ще си го направя на такова. Следвам. И добре, не знам как се правят семенцата. Обаче ще засадя и ананаси и такова, и бамбук. Олеле, прасенци! Дивите прасета, щом ги ударите, ви нападат от тази игра. Ще се взема и от тези така захарна тръстика, защото все пак ще ви трябва захарната тръстика. Така. Много елен. Супер. Не знам за кого ми е. Обаче овце ще трябва да потърся, наистина ми трябва много. За да мога да си направя легло. 3 овце ще ми трябват. За едно легло. Вой, виж какъв остров. Околе. Няма да отивам на там. Има и делфини тук, ама. Повече са акулите. Затова ще отида на там да потърся. Тук ще има дърва за такова. Има доста бублечки тук. Добре, овце е главната ми цел. Мисля, че вече ще имам тук за къщичка. Добре. Така. Ще имам 16 такова. 17. Още 16. Доста малко ти дават, мисля, ще ми трябват още. Добре, само 49 имам. Свапна от ананасчетата. Оле, нещо ме отрови. Не, нещо ме отрови. Гадост. Не трябва да влизам повече във водата. Кой знае какво е било. Все пак ми е интересно какво беше. Добре. Днеска беше този епизод за търсенето на бамбук. Сигурно беше кратък. Съжалявам, но така е. Довиждане. До следващия епизод.